Учените отдавна разсъждават над въпроса с измирането на човечеството. Както се оказва, смъртта на всички растения не е най-страшната заплаха за хората. Тези дни бе публикувано изследване на група учени от САЩ, които търсят отговор на въпроса от какво ще загине човечеството. Изследователите предполагат съществуването на определени фактори, способни да унищожат цивилизацията, както се е случвало с другите светове. Задушаване е първата причина. Климатичната нестабилност, дължаща се на нарушения въглероден цикъл. Втората причина е астероид. След 1 милион и 350 хиляди години Слънчевата система е атакувана от звездата Gliese 710, която ще наруши баланса на кометите и астероидите, а след това те ще паднат на Земята. Третата причина е човешката глупост. Измирането на цивилизацията може да провокира намаляването на обема на мозъка при хората и по-нататъчното им оглупяване. Сега хората могат да оцелеят и със среден ум, но в екстремни условия това ще има крайно лош резултат. Професор Филипов, какво се случва в главите на хората, те някак си не осъзнават в каква реалност живеят? Значи, първото нещо, което трябва човек да осъзнае, това е наличието на някаква форма на информация, която се нарича съзнание. Значи, ние това нещо дълги години, поради факта на материализма, поради факта на, значи при 350 години разделянето между материализъм и идеализъм, Нютон създава, Лаплас създава материализма, той е бил силно необходим. Ние забравяме за това, което се нарича съзнание, информационно поле, какво ни управлява нас. Тоест, ние считахме, че всичко, което е свързано с човека, с живота, с природата, това е един часовников механизъм. Оказва се обаче, че преди 100 години, т.е. 1915-16 година, при създаването на квантовата механика, възниква ефект, който се оказва, че наблюдател, съзнанието на човека, това, че той провежда някакъв експеримент, наблюдение, дори и приборите, силно променят вида на материята. Дали тя ще е вълна, дали ще е частица. И изведнъж възниква странния въпрос. А ние не подлежиме ли на някаква такава информационна атака? Тоест, не правиме ли ние, не живееме ли в нещо, което на нас ни се дава и ние го създаваме изкуствено? Тоест, реалността по принцип ние създаваме първите 7 години. Това трябва да го запомним. Тези 7 години те не са измислени. Значи, детето му се казва, това е червено, това е ябълка, това е коте, това е баща ти, това е майка ти. И то вече цял живот живее с тези структури, които вече му създават така наречената реалност. Значи, ако тази реалност не беше създадена, ние нямаше да възприеме. Друг е въпрос обаче. До каква степен реалността на човека се влияе от реалността на другите човеци? Защото ние живеем в една система от много хора. Възниква другия въпрос. Значи, ние дълго време считахме, че мисълта, понятието за реалност се ражда в нашата глава. Оказва се, че не е така. Значи, там няма тая физико-химия, която ние сме си мислили, че там стават аминокиселини, събират се разни неврони и така нататък. Не, ние получаваме някаква информация от някъде, което ние не искаме все още да си го признаем. Ние получаваме информация от някъде, от някакво информационно поле, от тая ноосфера на Вернадски, която дълги години се игнорираше, но сега започна да се връща. Ние получаваме тая информация и ние нагаждаме спрямо това в света, в който живеем. Но вижте, има още нещо, което е много вредно. Ние можем тази информация да я деформираме отвънка. Тоест, ето ви социума. В момента какво става? Ние сме насочени изцяло по някакви влияния на електронни медии. Ние се насочваме по една такава чисто материалистична философия. Тоест, ние започваме да се израждаме, бягайки от природата. Ние в момента сме вредни на природата. Ние сме цивилизация, която ще умреме, ако ние не промениме отношението си към природата.
Но ето този материализъм, той не се създава естествено. Той се създава чрез мас-медиите. Влиянието върху психиката на хората. Това е зашумяването на тая информация, която може би идва от космоса. Вижте, съществува едно понятието панпсихизъм. Панпсихизма означава, че всяка частица, всеки елемент от тая природа има някаква степен на съзнание. И когато те се съберат в нещо по-голямо, те създават по-сложно съзнание и така нататък. Тоест нашата планета също има съзнание. Вселената също има съзнание. Ние искаме да си го признаеме това нещо. Ние считахме, че, видите ли, ние сме единствените, които имаме правото на разум. Не е така. Ние почнахме да клатиме природата. Ние почнахме да действаме природата. Ние може да се превърнем в поредните динозаври, които ще умрат на тая планета. Но планетата няма да умре. Ето това е страшното. И тази реалност, за която вие говорите, тя именно ако тя не се приземи, т.е. не влезе в така наречените реални граници на реалната реалност, а не изкривената реалност, която ние създаваме, ние ще загубиме и тая цивилизация. Вижте, много хора в момента не искат да си признаят, че ние сме поредната цивилизация на тази земя. Ние намираме артефакти, намираме неща на тая планета. Виждаме, че някога са живяли някакви развити същества преди нас. Виждаме го това нещо. Но защо искаме и ние да сме поредната? Чакайте, нека да ви прекъсна и да ви задам така един въпрос. Добре, но не е ли това, към което всъщност се стреми цивилизацията? Да напусне тази слънчева система и да превземе други планети, пространства? Значи, искам да ви кажа следното. Това е да, това е така. Но, преди да тръгнем ние да завземаме други цивилизации, да се превръщаме в космическа цивилизация, ние трябва да си зададем въпроса къде се намираме ние. До каква степен класификацията на Кардашов, за съжаление той почина тази година на 3 август, 65-та година, която класифицира цивилизациите по тяхната степен на владеене на енергетиката, е вярна. И възниква въпросът, че не това е класификацията. Тя трябва да бъде вкарана съвсем на друго място, защото не енергетиката е определящото място на цивилизацията в Вселената, а не тяхния морал, тяхната интелигентност. Тоест информацията, която те владеят. И в един момент се оказва, че ние сме тръгнали по пътеката да изяждаме Земята, да ставаме енергийна цивилизация, а не да развиваме интелекта си. Разбирате ли, това е страшното. И ето това нещо, ако ние усвоиме информационното поле и започнем да разбираме тези сигнали, които ние получаваме от Вселената, от ноосферата и така нататък. Тоест, ние ще можем да разбереме на къде отиваме. Защото ние в момента какво представляваме? Ние мислиме, че трупайки материални блага, трупайки енергетика и така нататък, това ще ни създаде мощността и която да тако. Не, ние ще срещнем други. Ние ще срещнем същества, които са свръхинтелигентни, но те не боравят с такива атомни бомби или с такива енергии. Те боравят с информация. Има едно понятие в науката, сега се появи последно време, казва се виталност. Виталност. Това е отношението между информацията и енергията, която се изразходва за тая информация. Значи мъртвата материя има почти нулева виталност, т.е. нулева възможност да се съпротивлява срещу въздействието отвън. Когато стане жива материята, тя изведнъж виталността й нараства. Т.е. тя има възможността, независимо от въздействието на околната среда, тя с разума си, т.е. с информацията, която владее, тя да се съпротивлява. Ето тази виталност ние сме избегнали. Значи ние сме пренебрегнали, защото ако ние станем умна, интелигентна цивилизация, разумна цивилизация, защото не всичко, което ние трупаме, ни е необходимо, ние може би ще оцелееме. Ние ще можем да се съпротивляваме срещу факторите на Вселената. Защото Вселената не е тихо място. Това е гръмове, взривове, катаклизми. Тя също се развива. Тоест, ние искаме да отидеме някъде. Добре, ще отидеме някъде. Но ние ще срещнем същества, които ще са много по-умни от нас, много по-разумни, а ние ще показваме нашите натрупани материални блага. Това не е изхода. Ето за това се е необходимо, така не, че ние, как да го нареча, екоетика. Тоест, ние първо трябва да се съобразиме какво рушиме на нашата планета. Ние трябва да създадем морални критерии. Ето това се постави 18-та година в критериите за цивилизациите.
Дали енергетиката е или моралните критерии, които ни трябва да нараснем. И ето ви социума, който ние в момента говорим, нали, колективният разум, който става на нашата планета. Той дали върви в правилна посока. Защото колективният разум, вижте, в квантова механика съществува един много интересен ефект. Две частици, които се раждат на едно и също място, са кохерентни и те взаимодействат информационно, независимо от тяхното разстояние. Замислете се. Всички хора са родени на тая планета. Тоест, те по този принцип си взаимодействат информационно. Не само майката и детето, не само близнаците. Всички ние сме от една система. Тоест, ние щеме, не щеме, един с друг си влияеме. И ако ние успеем да промениме мнението на повечето хора, ние ще успеем и колективния разум да го преместим в страни. Но в момента то става още по-страшно. Ние вървиме в една посока, която е страшна. Вижте какво става. Значи, завземат се страни от определени страни и им се променя менталитета на живот. Това правилно ли? Не всяка цивилизация, малка цивилизация или народност, има начина на американците да живее или обратното. Тоест, ние в момента точно това правим. Ние имаме ли правото да обезличаваме човешката етика? Значи, всека група от хора си има собствени закони. А ние в момента какво правим? Унифицираме всичко това нещо и създаваме една система, която... Ами, нали говорите за колективен разум? Може би пък точно това искат да постигнат. Но вижте, колективният разум, какво означава колективен разум? Колективният разум означава система от много понятия и много мисли. Тоест, колкото повече има разнообразие в колективния разум, толкова е по-висока информативността в нея. Информацията. Когато вие унифицирате всичко това нещо, става топлинна смърт. Тоест всички ще мислят по един и същи начин, т.е. няма да има никаква информация. Информацията е това, разнообразието. Ето, това е нещото, което ние не можем да разбереме в момента. Значи, хем искаме цивилизацията да мисли, нали, колективно, но хем ние не допускаме разнообразието в мислите. Ние искаме да наложиме на всички еднакво мислене. Това не е правилно. Значи, колективният разум, това е моя разум, вашия разум, но той се интегрира. Вижте, ние получаваме информация от някъде. Ние живееме на тая земя. Задава се въпроса, защо живеем? Ние създаваме информация и мисли, които ние, съобразно обстановката, в която живееме и когато ние починеме, тази информация се връща в ноосферата, но обогатена. И в ноосферата тя фактически се натрупва. Това е информацията. В момента, в който информацията, разнообразието изчезне... Чакайте, вие такъв хубав въпрос си зададахте сам и искам да отговорите на него. Защо живеем? Защо живеем? Значи ние по принцип се раждаме... Няма ние. Добре, защо живеем? Аз живея, например. Живея, за да мога да създавам някакъв мисловен продукт. Другите живеят, например, да създават някакви материални продукти. Нали така? Да. Тоест, това, което аз съм създавал, това, което имам правото да говоря, да разпространявам като знание, аз мисля, че това е моята функция. Това е моята функция. Друг ще намери своята функция на друго място. И тази информация, която ти черпиш, т.е. аз черпя от природата и от информацията, от литературата, всичко това, ние не го зазубраме, ние го интегрираме и, как се казва, доразвиваме. Това е ефекта. Не е да го назубриш, не е да повтаряш като папагал. Иначе ние нямаше да излезем от пещерите. Всеки от нас нещо... То не се знае какво е ставало в тия пещери. Добре. Всеки от нас по-малко е стъпвал напред. Дали с половин педа, дали с един пръст и така нататък. Но ние се движиме напред. Ето, цивилизация се движи напред. Значи, ако се погледне така развитието на миналия век, значи, този бум, който става в началото на века, теория на относителността, квантова механика, ядрена енергетика, електричество, нали? Всичко това нещо. Космически открития, ако щете дори. Космически открития. Всичко това е бум, който изведнъж хората са казали, да, това ще ни изтегли напред. Но в един момент се оказва, че това изтегляне напред забравя да дърпа със себе си морала на хората. Тоест, ние се затрупахме с материални блага. В един момент даже
Ако сте забелязали нещо в науката, нещо много бавно се движат откритията. Последно време се раздават някакви Нобелови награди за някакви мижеви задачки. Нали, те се раздават на бивши президенти. Не, но говорим за наука, в науката. Раздават се някакви мижеви такива открития, които, както казваше един мой преподавател на времето, академик Зелдович, те май студентите могат да решат тия задачи, но нали, трябва да се даде наградата. Така, това означава, че ние забавихме тъпкането си. Значи, когато говорихме за космически изследвания. Аз съм работил в космически изследвания 42 години. Значи, мечтите ни бяха вече да сме на Луната, да имаме бази и така нататък, да летиме до Марс и всичко това нещо. Всичко това нещо някъде 74-та, 78-та, 80-та година. Раз! Спря. Ние замръзнахме на орбитата на Земята. Ние вече спряхме да летиме до Луната. Започнаха самите американци да бият отбой, че май не са ходили, което означава, че или искат да скрият нещо, въпреки че сега честваха скоро 50 годишнина. Всичко това нещо е едно напомнене, че нещо става с нашата цивилизация. Не може ние изведнъж да сме били дръпнали. Великият Вернадски, за който говорим за ноосферата, считаше на времето, че 44-45 година, в края на Втората световна война, човечеството ще се усифиряса и ще стане хуманно човечество. Но той се отчая много бързо, когато видя, че всичко дръпна в обратна посока. Тоест в материализацията, в неморалността, във всичко това нещо. Ето, това е страшното. Защото, вижте, не само трябва да има екоетика, трябва да има етика между хората. Морал трябва да има. Ето това нещо ние го забравихме. А ние в момента вървиме точно в пътечката, където трупаме материално, без да знаем за какво го трупаме. И това нещо ще изяде ябълката, върху която ние живеем. Защото тая планетка е с 6000 км радиус. Тоест, имайте предвид, че тя фактически е една топка. Гризейки, ние ще си изядеме. За какво? Ако запитате много хора с тези трупания, суми и така нататък, имам чувство, че никой не се замисля, че в края на пътя никой няма да ги носи тия пари със себе си или тия имоти. Но той ще занесе това, което е създал тук. Ето тая информация ще върне в Вселената, която е получил даром при раждането си. Ето това нещо той не се замисли. И когато човек живее без да генерира способности, знания и така нататък, това е загубен живот. Но знаете ли, разказано така, той изглежда страшно. И някак си не виждаме какво би станало и какво би трябвало да стане, за да се промени всичко това. Това е верно, че всичко това нещо, за голямо съжаление, значи аз съм физик по професия, но в някои моменти едно такова преобразование на психиката, на морала, може би изисква частично интегриране на социалния живот с религиозния живот. Защото там има едни канони, които горе-долу създаваха някакво страхопочитание към това, което е отгоре ни. Ние това го забравихме. Значи ние, когато сме управлявани от тая информационна среда, защото хората преди време откъде ще знаят, нали, откъде му идват мислите и така нататък, в нощно време интуицията... знаели са според мен, много добре са знаели. Връзвали са там с, нали, религиозни понятия. Но въпросът е това, че ние, ставайки материалисти, ние загубихме. Загубихме моралните си стожери. А те морални стожери... Вижте, тя и религията е виновна за това нещо, защото религията и тя се меркантилизира. Тя се превърна от някаква идейна управляваща сила в някаква материална субстанция, която започна да избива и да наказва. Тоест да налага силово своите идеи. Така не става. Хората трябва от самото начало да възприемат мястото си във Вселената. А възможно ли е въобще ние някога да достигнем всичко онова, за което вие днес така разпалено говорите? Вижте, значи, не само, че е възможно. Ние сме длъжни да направим всичко възможно да стане. Защото
Представете си, че ние не успееме да се пребориме с тези неща. И какво би станало? Ще се появи една цивилизация след 2-3 хиляди години и ще чете за човечеството Homo sapiens, като ние четеме за динозаврите. Тоест, искате да кажете, че ще бъдем заличени. Тоест, ние ще се заличим. Земята няма да се заличи. Значи, Земята поне, по така наречените оценки физически, поне има едно още 10-15 милиарда години, докато съществува Слънцето и Слънчевата система, да живее. Тя не беше ли изкуствено създадена? Кое е Земята? Слънчевата система. Там има едни фокуси, които на много хора не са понятни, тъй като, вижте, разпределението на планетите също е малко странно, но тук нещата са също много интересни. Вижте, има много неща в Вселената, които, както вие казвате, дали не са изкуствено създадени. Вземете антропния принцип. Антропният принцип какво означава? Че ако вие вземете една константа от тези, които управляват в момента Вселената, и я мръднете с 0,001%, то ще се стане друга Вселена, в която няма да има живот. Да. И се задава въпроса, кой ги е подредил тия константи, така че да има разум и т.е. живот? Защото в крайна сметка, значи ние, като разумни същества, ние в момента разбираме как работи Вселената. Нали така? Ако тя беше малко поразчанчена, или нямаше да съществуваме ние, или въобще ще да бъде всичкото един бульон. И ако наистина поставим въпрос, имало ли е хаос в началото, значи ще ви кажа, не е имал хаос. Имало информация, която е структурирала тази Вселена. И тя е структурирана така, че ние да бъдем разумни. Разума да се... Тоест, разума се движи заедно с материята в тази Вселена. Но това ние сега го разбираме. Тоест, съзнанието, което ние сме го игнорирали, то се движи заедно с материята. Ако всичко това, за което говорите, и цялата тази негативност продължи да натиска духа на Земята, най-малко тя би реагирала. А и тя реагира вече, очевидно. Значи, аз ще се върна малко назад. Това, което ви казах за понятието виталност. Защото наистина, ако ние сме експеримент, значи експеримент какво означава? Значи ние сме създадени като Homo sapiens, на нас ни е дадена така наречена информация, ние почваме да консумираме енергия от Вселената, от околната среда. Значи, по закона на тая виталност, значи тя се развива от нулата на мъртвата материя, върви през растенията, животните, човека и расте нагоре. Какво означава да расте виталността нагоре? Това означава, че в един момент това същество, което ще бъде съответно там на високите степени на виталност, ще има страшно много информация в себе си и няма да има консумация на енергия. Което означава, че в един момент така нареченото материално тяло на човека става излишно. Значи ние в момента движиме този каркас, нали, с мускули. Но вие говорихте за съзнание в началото, нали? Така. Съзнанието всъщност е... То е дадено, то се движи заедно с нас, нали? Ние го обработваме, работиме, живееме с това съзнание, обогатяваме го чрез нашия опит и така нататък. Но ако виталността върви така, в един момент, значи ако, както вие казахте, експеримент. Значи експеримента може би е точно това. До каква степен човечеството ще расте във виталността си, т.е. ще се превръща в духовно създание, в информационна структура, без да се самоубие. Защото значи, ние в момента сме пуснати. Нали? Ние трябва да си решиме проблемите. Никой няма да ни фане тук, да дойде извънземните и да ни кажат, вие тук сте тръгнали не там, където трябва. Ние не можем това да го направим. Те не могат да го направят, докато ние не си решиме проблемите. Това означава, че ние сме получили информация от Вселената. Ние решаваме проблема и ще я върнем обогатена. А ако те ни подскажат, вижте как като учениците. Като му подскажат на дъската, ще реши задачата и на другия час ще му пишат двойката. Нали така? По същия начин е това. Значи ние трябва да си решиме задачите и в момента ние лошото, че не ги решаваме. Ние съсипаме природата. Ако ние се осъзнаеме и излеземе от този тупик, в който сме се забили, ние ще направим този Рубикон, ще прескочим. И ето това е, може би,
ако ние срещнем извънземен разум, ние ще видим, че там някъде са решени тия проблеми. И това ще ни окуражи. Но в момента това нещо се държи в тайна. Все още не можем да се убедим в думите ви. Вижте, потрудете се още малко. Какво разбираме ние под цивилизация? Значи, цивилизация не е това, когато, например, е тичал там първобитният човек или Homo sapiens, е тичал, нали, да лови животни и така нататък. Той не се отличава тогава в този период от животните. Той просто е бил една по-разумна глутница. Първата цивилизация се развива, когато човек започва да отглежда растения, животни и така нататък и да се храни, т.е. автономно извън обсега на природата. Втората цивилизация, второто развитие на цивилизацията човешката, това е когато ние създаваме така наречената индустриална цивилизация. Това е преди 16-17 век. Сега в момента сме на третия етап на развитие на цивилизация, това се нарича информационна цивилизация. Тоест, ние фактически вървиме към така нареченото трупане на информация, трупане на знание. Но в момента, значи това, което аз говорих и преди малко за виталността и информацията, в момента има изкуствено увреждане на това развитие, чрез създаването на едно, как се казва, израстъци, които са свързани с материални стремежи. Не е трупане на знание, не е трупане на информация, а трупане на материя. Ето това в момента е вредното. И това фактически задържа развитието на цивилизацията. Ето това. Защото ние, ако се превърнем в информационно, нали, цивилизация, която трупа знание, но не трупа материя, тогава ние ще се превърнем в космическа цивилизация. Но това няма да стане, ако някой ни се пречи. А това в момента ни се пречи. Тоест, всячески, младото поколение се лашка да мечтае за трупане на материални блага. Никой не се замисля върху изкуство, върху култура, в наука. Гледа, нали, по тънката линия да спечели повече пари и така нататък. Значи, така наречения пазарна икономика, всичкото това пречи на това нещо. Другото, което е, значи, когато говорим за връзка с извънземни, ние не знаем тяхната логика. Вижте, в нашата логика има едни вредни понятия. Да, не. Черно-бяло. Хубаво, грозно. Ето това противодействие в нашата логика. Противопоставяне. Тоест, то създава това неравенство. Ние не винаги трябва да намериме противното. А представете си, че те нямат такива понятия. Те не боравят с такава логика. Професор Филипов, благодаря ви за това участие.